Съдействието на... Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Днес бяха определени съдиите, които ще ръководят двобоите от 21-я кръг на първата ни професионална футболна лига. Като среща между Черноморе и Берое, която е тази събота от 17 часа и 30 минути на стадион Тича, бе поверена на един от най-младите ни рефери Стефан Апостолов. Отборът на Черноморе ще поднови първенството в пролетния полусезон на първата ни професионална футболна лига тази събота от 17 часа и 30 минути на стадион Тича. Варенци приемат състава на Берое Стара Загора в много важен двобой. Сирийската комисия към Българския футболен съюз вече обяви и нарядите на реферите в този кръг. Стефан Апостол ще бъде арбитър на двобоя с помощници Иво Колев и Димитър Русев. За четвърти съдия определен Георги Дойнов, а събитията за двете врати ще следят Станислав Ставров и Георги Гинчев. Сирийски наблюдател на срещата е Мартин Богдев. Цената на билетите за двобоя е 6 лева, съобщиха от Тича. Всеки, който желая да подкрепи варенци в първи им двобой за 2018 година, може да се закупи билет на касите на клубното съоръжение от 15 часа в деня на мача. Две формации от детско-юношеската школа на Варненския Черноморев ще вземат участие в силният международен турнир Пирин Къп в Сандански. Набор 2005 на моряците завърши вече 0-0 с своите връстници от румънския Гранд Стяла, а родените през 2003 година варненци отстъпиха с 1-3 на ЦСКА. Родените през 2005 година надежди от Академията на Черноморе направиха престижно 0-0 с румънския Гранд Стяла на старта на международния турнир Пирин Къп Сандански. 24 отбора в три възрасти, родени през 2003, 2004 и 2005 година, мерят сили в напреварата до неделя. Те са от 4 държави – Гърция, Румъния, Македония и България. Специално за телевизия Черноморе наставникът на малките моряци Георги Попов заяви, че се е получил здрав и двуостър матч на изкуствения терен в Сандански. Битката е можел да спечели както единия, така и другия отбор, като специалистът заяви, че в петък ще му бъде по-трудно, тъй като има два мача с гръцкия Пансерайкос от Серес и Царско село. През уикенда са елиминациите на кръст. Набор 2003 от школата на Черноморе, треньор Иван Николов, отстъпи драматично на ЦСКА с 1-3. Наставникът бе категоричен, че момчетата са играли добре срещу опитния съперник и са пропуснали своя шанс. По-късно тази вечер е втората среща на моряците от група Б срещу Пансерайкос. В петък те срещат състава на Вардар Скопие. Другия варненски тим Спартак 1918 смени съперника си за последната четвърта контрола от зимата подготовка. Тази събота от 14 часа на стадион Локомотив соколите ще срещнат отново юноше до 19 години на Черноморец Балчик. Още по темата. Трима футболисти на другия варненски клуб Спартак 1918 подновиха тренировки на облекчен режим, след като пребориха болките от контузиите. Това са Вилиан Денчев, Илиан Неделчев и Нигерия Цейно. Очаква се те да вземат участие в последния спаринг с юношите до 19 години на Черноморец Балчик, което е тази събота от 14 часа на стадион Локомотив. При две седмици соколите разгромиха същия съперник в проверка с убедителното 4-0. След като Спартак привлече 20-годишния вратар Георги Ставрев, той ще се конкурира под рамките на вратата с Мирослав Марков. Това заяви наставникът на тима Енгибар Енгибаров. За последно той играва в елитния Верея. Георги Ставрев е син на Стоян Ставрев, който беше доскоро и треньор на вратарите в другия варенски клуб Черноморе. С младия страж е постигната договорка да остане в отбора за пролетен полусезон в трета лига Североизточната В група, като спартаклии стартират на 24 февруари пролетния дял от шампионата срещу Калиакра Варна като домакини. По-рано в същия ден ще се проведе и кастинг за школата на Спартак, като ще се търсят млади таланти от 2007 до 2012 година. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.